Здравейте! Това е второто излъчване на Build Order по DoTV. В първата част ви запознах с стандартен Build Order за USA. Сега продължаваме нататък. Втората армия е Чайна. Чайна, или обикновен Китай, е така доста специфична армия, която е до известна степен доста раздвижена. По принцип се играе доста трудно с нея и има затруднения срещу доста от армиите, но с подходящ Build Order в началото може да дадете доста голям преднина на своето развитие. И нека да видим в какво се състои този стандартен Build Order, който се използва в 1,95% от тръгванията. Отново си пускаме работник по време на зареждане на менюто. Отново си пускаме електростанция, като я въртиме. От тук, много близко малко си пуснах електростанцията, но нищо. Сега, тук идеята е да изкарате работник напред, който да пусне барака. Но стремете да не пускате прекалено далече бараката. Ето тук така. Е добре. Също така изчаквайте работника да излезне от командния център, защото ако пуснете сградата преди да е продаден командния център, започва много да се върти. От тук си пускате 2 или 3 танк хънтъра, много зависи от системата. 2 от редгардите веднъж и апгрейда за завзимане. Отляво е готов саплая, пускате си War Factory, а пък с първия работник, с който бяхте пуснали бараката, отивате за Unsafe. Пращате едното войниче на единия саплай, другото войниче на другия саплай, пускате си на другото място саплай и си пускате Outpost на левия фланг, за да може да запазите войничето си от евентуална загуба, да бъде смазано или нещо от този сорт. Пускате си тръг на сейва и бункер. Като се подготвяте да изпратите и един танк хънтър, ето пускате си танк хънтър. В много от случаите, ако играете срещу добре запознат играч, той ще се умее да ви спре на неговия ойл войничето, но в последствие може да го вземете. И ето, вече завзимате ойлите, запазили сте си войничето с един аутпост и можете съответно да изкарате Гетлин или Драгон към средата. Имате и бункер по десния фланг с базукар, който отива натам. Разбира се, войничето гледате да завзима от долната страна, евентуално да бъде запазено от противников огън. Също важи за това войниче, аз не съм го сложил както трябва. Добре, ето тук, от тази страна да завзимате, аз нямам пък бийкани. Лошо. Ето тук, където ми е мишката и селектирам. И общо взето е това. Тук нататък погледнете какви пари имате. Можете да си пуснете летище с пропаганда или още едно War Factory с летище или второ War Factory с пропаганда. Много зависи какъв е противника ви и по какъв начин играе той. Благодаря ви за вниманието. Това беше второто клипче на поредицата за Build Order. Надявам се да се видим скоро.